Добър ден, добре дошли на всички. По решение на предна комисия имахте желание да поканим управителя на областно пътно управление. Не го виждам тук. Или да, заповядайте, извинявайте. Представител, да. Чудесно, добре дошли. Представител на районен съд, тук да кажем добре дошли на госпожа Николова и господин Дженов. Също имаме решение да поканим представители на районна прокуратура. Не виждам да присъстват. Тук е началника на полицейското управление, който си влиза в комисията. И давам думата на секретар на местната комисия по обществен ред да обяви дневния ред. Здравейте от мен. Предлагам днешното съвместно заседание на двете комисии. Като казвам двете комисии, имам предвид местната комисия за обществен ред и сигурност при общинския съвет и комисията по безопасност на движение да протече при следния дневен ред. Първа точка. Поставените въпроси за разглеждане на предишно заседание от Комисията по обществен ред и сигурност. И тук ще отворя малка скоба, за да дам после думата на председателя на Комисията по безопасност на движението, за да включи точките, които трябва да се разглеждат в тяхната комисия. Това всъщност е и втора точка от нашия дневен ред. Разглеждане на въпроси, поставени към Комисията по безопасност на движение. Трета точка – разглеждане на жалба на господин Яким Якимов от село Веселец. И четвърта точка – разни. Предложение за включване в други точки, за включване в дневния ред, имаме ли? Ако нещо възникне в хода на дискусията, ще го включим в точка разни. Ще помоля господин Валчев да си представи неговите точки. Комисията по безопасност на движението ще представи информация в три точки относно хоризонталната и вертикалната маркировка на територията на общината, информация за състоянието на пътищата в община Червен бряг, информация за ремонта на моста на река Искър в село Чумарници, намира се на републикански път 306, както и информация за състоянието на пътя в град Куйнаре, глава село Мурава. Добре, колеги, днес да започнем с господин Валчев с неговата информация, после ще минем към, ако те се дублират почти с поставените въпроси на пътна мрежа. Относно първа точка, информация за хоризонталната и вертикална маркировка и планирането ѝ на територията на общината. И ще помоля господин Павел Бъбенов да каже две думи. През миналата година с оглед на бюджета, който беше гласуван за поддържане на хоризонталната и вертикална маркировка, бяха закупени за територията на община Червен бряг 113 пътни знаци, като с всеки кмет на кметството съм се гласувал това, което разбира се в рамките на бюджета пожелаха. Така че общо за всички села и за град Куйнаре бяха раздадени 75 пътни знака и горе-долу около 45 за територията на град Червен бряг. През настоящата година имаме сключен договор с трафик пътна сигнализация София за доставка горе-долу на същата бройка пътни знаци и указателни табели, пак съгласувано съвместно с кметовете на населените места. Също така са закупени столове за съответната бройка пътни знаци, които също са дадени на кметовете на населените места. Закупена
беше и маркировъчна боя за полагане, на хоризонтална маркировка, като основно в града се поддържат около 10 пешеходни пътеки в централна градска част и в публични щата. Като тази година също е предвидено за селата да бъде дадена маркировъчна боя, макар и не в количествата, които те пожелах. През миналата година в различен период от време беше извършена и поддръжка на пътищата, в които попадат в общинската пътна мрежа. Като по километри ви казвам, между Червен бряг и Девенци горе-долу около 6 км бяха почистени от храсти, Девенци, Телиш 4 км, Чумаковци, Коминари 4 и Телиш Аркита 3. Напълно разбирам, че това не е достатъчно, но това бяха възможностите на общината през миналата година. Знаете, че проливните дъждове също повлияха на бързият растеж на храсти и дървета. Към настоящия момент нямам нещо друго. Ако вие имате конкретни въпроси, бих отговорил. Така, благодарим. Колеги, виждате, че по техния дневен ред все едно влезнахме в втора точка. Разглеждане на въпроси, поставени към комисията по безопасност на движение. Тук вече каквито въпроси имате, каквито поставяхте и миналия път, заради това сме извикали комисията и работим съвместно да ги поставите. Имам информация за ремонтите на пътната мрежа в община Червен бряг, които са извършени за миналата година. Първо, общински път 1188 Червен бряг Горник Слухаче извършен ремонт на стойност 94 951. Той включва заустване главно в населените места на кръстовища и изкърпване на частично изкърпване между самите населени места. Втора точка има изкърпване с студена битумна емулсия тип 5 Шматик на улици, намиращи се в град Червен бряг. Това са улица Панайот Волов, Княз Борис, Търговска, Русе Християнска, Кобра, Радомирска, пред стадион улица Петър Славейков, улица Васил Пиров, Батенберг, 14 септември, Самуил и Любен Кървел в общо 960 квадрата. Също така има и изкърпване с печматик в селата, които са Бресте, Горни, Девенци, Лепица, Чумаковци и Сухаче. Всичките от по 160 квадрата, ако ще кажа голяма машина от същата технология. Извършено е също така изкърпване с топла асфалтова смес на територията на град Червен бряг, улица Випш, която е цялата стои 610 квадрата, улица Княз Борис 2588 квадрата, като в това число влизат и 40 кубика с трошен камък за проблема участък, който попадаше. И улица Екзарх Йосиф, която е от 1780 квадрата обща асфалтирана част, от които 1540 са изравнителен долен пласт и бинтер и са подменени 170 метра бордюри. Също така имаме ремонтирането на откос на път ПВН 2190 Брестерец, местността Белилото, с решение на Междуведомствената комисия към Министерски съвет, като в всички дейности по строително-монтажната работа, строителен надзор, авторски надзор възлизат на 320 526 лева, като там влизат изграждането на нови подпорни стени тип габиони, укрепване на самата пътна настилка и
допълнително сипване така на каменна маса, която също нали, за укрепване. Това е най-общо казано. Те организирани ли са в момента? Тук ни заляха с някакви цифри и квадратури, а не разбрахме точно конкретиката на въпроса, който ние бяхме задали, темата, която беше. Тя беше за едни конкретни кръстовища. Повода да ги заложим тия кръстовища бяха, че там имаше дупки. Тези дупки пречат на движението. В смисъл, спираш на стопа, когато се изнесеш да излезеш и в такъв момент създаваш условия за ПТП. И това са няколко много такива големи язви по кръстовища. Така, имате ли готовност? Значи имаме допълнителен списък с предложенията, които са за ремонт. Точно и мисля, че някой тя обхваща точно тези кръстовища. Мога да ги прочитат. За цялото асфалтиране са предложени улица Дойра между Волов и Християнска. Улица Самуил между улица Волов и улица Християнска, включително и кръстовището. И отново улица Самуил между Волов и улица Търговска. Улица Станкия Димитров между улица Любен Каравелов и улица Васил Априлов. Екзар Сиосиф от Антименовто обхваща кръстовището до улица Раковска. Улица Искър от Екзар Сиосиф. Един момент. Значи Анти, Екзар Сиосиф и Раковски там не са направени ремонти. Там няма извършени ремонти на кръстовището. Аз за това и попитах. Няма. За тази година просто го предложих. Е, добре, да, ма ние го предложихме предния път и дадохме конкретни срокове. И една от целта на тая сбирка беше доколко се изпълняват нашите решения. То иначе става безмисли, те се обезмисли тая комисия. Не беше удачно, когато беше температури и мисли да се припълват възходни най-дълките, нали? Искаме да се направи нещо. Така че да остане след нас. Сега, колеги, господин Иванов, дайте сега да сложим някакъв срок, както искате. Интересно ми е предния път, госпожо Костадинова, когато ги залагахме тия срокове, как си не развихте тая теория или изведнъж вижте тук на втоя момент? Ако тогава я бяхте развили, толкова компетентно са бяхте изказали, ние нямаше да ги заложим тия срокове сега. Ние ги запълнихме с трошен камък, така че да не създават реална опасност на този момент, но за да се реши проблема, трябва да се и са включени в списъка за асфалтиране съответно, за нормален ремонт. Нали такава беше идеята, господин Дал? Идеята на тази комисия беше да се свърши нещо реално. Едно нещо да свършим, но да е реално с конкретни срокове. Сега, кои го интересуват тия цифри, които ги споменавате в момента? Ако вас не ви интересуват, има хора, които ги интересуват. Доколко си спомня господин Томов, задай въпроса и точно това за спазването на пътните знаци, за паркирането и за запълването на първо време с трошен камък и с нещо не създават реална опасност. Така ли беше господин Томов? В общи линии така, това беше за изкопите, които бяха направени по водния проект, за да не зазимиме есента, ноември месец с тях. А относно язвите, които бяха, това беше другата тема, да се запълва с асфалт, както си е редно на кръстовищата. Едното няма нищо общо с другото. Ако ми позволите, точно ще изчита какво сме записали от господин Екомир Томов. Поставя въпроса, аз пак се подам толкова за спазване на пътните знаци по лицещина и по-специално за паркиране, за избоялка на потиспелност и така. За дупките на кръстовището на Антим Първи и улица Екзор Йосиф, улица Паиси и улица Славейков. Запитайка, булевард Европа срещу бившото щастливо детство. Това сте поставили. Значи, ако взимаме отношение, то не е да си задаваме въпроси, а да запазиме да стопанисваме някакси тази инфраструктура, съоръжение и така нататък. Значи, ако и миналия път казах, ако сега изсипем една количка асфалт, го направиме, разбира се качествено, ако не го направиме, утре трябва половин камион, други ден цял камион. Това е смисъла на това да се прави на време. Това се казва стопанисване както трябва. И задавам нов конкретен въпрос. Пак във връзка с стопанисването на съоръженията. Какво направихме по време на ремонта на моста на Чумаковци?
Забелязали сте какви тежки тирове, 40 тони, минаваха през моста на Горник. Там имаме ограничителен знак. Колеги, ако сте го виждали или не сте го виждали, значи този мост, правен 37-38 година, Георгиев има книгата и аз имам същата, как е направен, с какви труд, ценност и така нататък, тези тирове ще го похабат. Така е станало и с... Тоест, какво ограничихме ние? Взехме ли мерки да не минават тези тирове 40 тони през моста на Горни? Задаваме конкретни въпроси и от тези всичките касаят стопанисване на тези съоръжения. Иначе другото е безсмислено. На Горни, когато беше затворен пътя, че минават тежки товарни надпита и изисквания. Толкова, доколкото няма друга пътна артерия, по която преминават автомобилите, докато не се демонтира моста. Ние сме отправили запитване съответно към службите, които имат ангажимент по тази линия. Сега се очаква моста да го демонтират и ще бъде отворен. Тогава просто... Окръжно пътно управление беше служило едни големи знаци и пътя беше указано на всички места през Дъбник. Аз съм ги видял. Има, да, действително. Имаше, бяха служили ли табелите. И хората, по каква причина се праща назад камионите, има постани табели, но те са в другата посока. Тоест, показват и са нататък разстановени, не са сложени на тази страна насам. 110 тона за преминаване по моста, който е за Сол Горник. Също така сме изискали допълнителна сигнализация от фирмите, извършващи ремонта на моста при село Чумаковци. Мисля, че сигнализация имаше предостатъчно и в Кнежая, и в Бреница, и къде ли не още, и в Луковец, и на мостовете. Значи, защо минават 10 и 20 тона? Толкова е елементарно въпрос, че няма до къде. Веднага ви отговарям на този елементарен въпрос. След като има знаци, че тук пред общината не трябва да спират, излезте и вижте колко автомобили има на общински съветници. Защо самите вие не спазвате правилата? Искате ние да отговаряме за нещата, да ли отговаряме за безопасността на движението? Има промени в закона за движението по пътищата. Трябваше да се монтират едни камери в автомобилите на КАТ, които да заснемат всички действия на КАТ. Всички сте запознати, че имаше промени. Знаете, че нямахме право да спираме. Да взимаме отношение без това да се заснеме с специална камера. Камерата сега е пристигнала. Служителят ми от КАТ тук може да ви отговори. Аз съм за правилата, но като бъдете критични, бъдете самокритични, защото вие нарушавате правилата в този град, а искате от полицията да следи за правилата. Аз мога да ви кажа как автомобилите ви съседват в забранени зони. На вас тия тук, които ни държите сметка на нас. Ние искаме всички да спазват правилата. Видно е. Защо не проявявате разбиране, че в момента тече ремонт в този град? Видно е, аз ще ви кажа, че наскоро на мои близки се наложи да пристигнат за едно погребение от София до Силановци и те чак като стигнаха на моста на Чумаков си разбраха, че мостът е затворен. Значи, има пропуски в организацията. Защо, и не пропуски... защо не са чели табелите на обвинявате така? Има табели още в Лукови, за тези, които идват от София. Преди да се завие за червен брек, има табела 2,50 на 2,50. Жълта, голяма, надписана на български език и на латински. Така. На който е посочен, на който е посочен маршрута, за да се избегне червен брек. Защо са минали до чу, защо са стигнали до тук? Не давайте този пример. Видно е, че има пропуски, както не можете да ми кажете, че всички сме безгрешни и се стига е така от нищото до толкова грешни. Съм коректен човек, мразя да споря с Дани и тона ми малко е по-рязък, наколкото е необходимо, а отговорът ви е малко еврейски. Питам ви нещо, вие ми отговаряте с въпрос на въпроса с въпрос. Май еврейските бяха отговорите такива. Но ние ли сме виновни, че така е устроен закон, че ние трябва да ви държим сметка на вас, а не вие на нас? Ако това се съмнявате по някакъв начин, го прочитайте ли как е устроено законодателството в България. Вие се отчитате на Общинския съвет, не Общинския съвет да се отчита на вас, за да ми държите такъв тон на мен и на колегите.
А когато мен ма видите, че съм си вкарал тук колата, защото персонално гледате към мене и си правите изложението, съм съгласен да седнем и да поговорим. А че няма безгрешни хора, съм съгласен с това. Действително е така, много пъти сме говорили този разговор. Най-вероятно, тук много важен е стремежа на човек да бъде безгрешен, така и да се стреми да влиза в някакви законови рамки, отколкото да се пише на безгрешен. Ние не искахме да се заяждаме с този въпрос. Този въпрос битуваше много отдавна и питайте господин Георгиев колко пъти аз съм молил да направи това заседание на комисията, защото вече е безмислено, мостът е пуснат на Чумаковци, доколкото зна, и вече движението си има трафик. Когато беше моста спрян и движението беше тук, питайте го колко пъти съм знал. Аз лично съм ги гледал големите камиони. Значи не съм чул от този и от този, нито съм искал да се заяждат. И си мисля, че частен разговор с вас тук беше на един учет. Пак би го зададал този въпрос. Така че не се ядосвайте, това е наше задължение. Затова ни плаща да не копатеца да ви питаме вас. Когато ми отговаряше начални група охранителна, видях ви как се присмивате. Станал е служител на полицията да ви отговаря. Вие не проявихте уважение към него, което ме подразни. За това бях така рязка, за което се извинявам. Относно еврейския отговор, явно престояме тук 5 години се отразило и на мен. Да, сигурно съм научила нещо от вас. Другото, което лично вас съм не виждала, да шофирате, да управлявате моторчето си без каска. Най-малкото аз съм човекът, който не уважавам органите на МВР. Тук просто грешите. Но нито един от тия съветници колата му не спира тук. Аз съм сигурен, доколкото се познаваме, те не спират тук. Но това, което аз казах и миналия път и сега. Да, не казвам да отидете и да ги биете, да ги стреляте, да ги глобявате. Подсещайте ги. Подсещайте ги хората, като спрете патрулката и те сами един път, втори път. Ние имаме взаимно да решим тези въпроси. Искам да изразя мнение, че не съм доволен от начина на сигнализацията за изпълнение на ремонтните работи и веднага ще ви кажа защо. От сигнализацията един прицеп с ремарке, с нестандартни размери го казвам, защото не можах да намеря от главната улица посока селско-стопанския техникум в Чумаковци, улица, в която човека да обърне и да се върне в обратна посока. И това става в 1:30 през нощта. Бях принуден да го заведа чак до техникума, да обърне и оттам да се върне обратно. И второто нещо, въпросът ми, господин Георгиев, е към вас. Вие като председател на комисията по безопасност, колко пъти дойдохте на моста в Чумаковци и какво направихте за предотвратяване на движението на моторни превозни средства през моста, след като беше затворен? И беха поставени камъни, имаше асфалтова смес и така нататък. И след като се направи циментовата настилка и се изшлайфа, колко кал се нанесе на самия цимент отгоре върху него и това беше миналата неделя преди да го отворя. Председател на комисията по безопасност на движението. Значи при всеки сигнал... И само като допълнение да кажа, имах едно обаждане на госпожа Петкова. Дойдоха случайно патрулките при мене и свършиха си работата и викам, идете застанете от двете страни. Действително, като видят патрулката, никой не минава. Всички се връщат обратно, без да питат може ли или не. Все пак е контрол. Кажи, ако искате думата ли някой? Да, да кажа само, че сме поддържали непрекъснато връзка с областно пътно управление и при всеки сигнал, че се преминава нелегално моста, след като беше затворен, те пристигаха и сипваха на ново пръст, да не може да се минава. Апелям за нормален и конструктивен тон. Само тогава могат да се постигнат добри резултати и за обществото, и за всички нас, защото в крайна сметка сме тук поне по-голямата част от деня. Желая успехи на двете комисии. Един въпрос, да се прегръща. Имате ли вменени наказателни постановления по наредба 1?
става въпрос. Иначе аз в момента не мога да извадя статистика, ще изпратя специален отговор, но по наредба е едно. Да, за шума. Мисля, че нямаме отменени наказателни постановления. А защото да има това, ще направим справка и ще изпратим общински съвет. Благодаря. Няма еврейски въпрос. Попитате вие нещо. Във връзка с моста на Чуматовци, кой е питал? Господин кмета нещо постави въпрос. Че не е както трябва и ремонта ли? Кмета на Чуматовци постави въпрос. Зададох, т.е. не въпрос, а само казах и изказах мнение, че не беше ли сигнализирани ремонтните работи за този камион, за който ви казвам. Да. Аз мога да ви говоря за сигнализацията. Бяха поставени 6 табели големи по републиканска пътна мрежа. Идеята на нашето отбиване беше да не се минава по този въпросен четвъртокласен път в община Червеня. Сега, че 99% от шофьорите са неграмотни и не разчитат табелите, ние не носим отговорност. Мога да ви кажа, първата табела беше в Лукови. Две имаше при Мелницата. Една при Мелницата, една при кръстовището за Девенци. От другата страна, идвайки от Кнежа или Враца или Оряхово, там при, в Кнежа при... В Кнежа при автогарата също имаше голяма табела. В Чунаковци, хода на село Чунаковци, преди бензиностанцията, към края на селото, пак имаше голяма табела. А да. На кръстовището на бензиностанцията немаше. Е, добре, за какво повече да... На всеки метър летях, искам да има полиция на село кръстовище, за да усмиряваме културните шофьори. Веднага отговарям, значи аз присъствах, когато се уточняваха към местата. Трябваше да има и при гробището пътя, който идва директния от към Койнария и трябваше да има на кръстовището при бензиностанция. Там има допълнителни табели, които са други направления. Относно самия мост, ако имате нещо да питайте, питайте. Мостът е в движение. Мисля, че няма забележки относно изпълнение. Предвижда ли се боядисване? Сега, значи влизаме в друга конкретика. До края на април месец от Агенция Пътна инфраструктура ни искат проект готов за пътя от началото на Червен брег до края на село Чуматовци. Този въпрос на участа, който беше изпуснат. Вътре в този проект се предвижда и нов мост с две платна по 3 метра. Предполагам, че ще бъде вкаран в програма и ще бъде изпълнен. Ама откъде е от табела Червен брег? От физики от пети квартал на горе. Да, където свърши на рехабилитацията. Почваме. От ДАПа, по републиканската. Да. Тук по това въпрос на кръстовище, къде сте да се приходиш. И така нататък. За сега настроенията са положителни. Пари не. Не ще видим, то ще бъде. Предвидено е за месец април, като ние работим по месец, съобразно лимита. За месец април, 13.06, от 6 км, това е кръстовището за Берница, до края на пътя, 80 тона с месец. Да си запълнат само до пътя, нищо повече. Да си искам малко. Обръщам внимание на моста, който е за Койнаря, на дренажния канал, защото ние правим всяка година по два пъти за запушване на тия дупки и те си остават. Нека да се изпълни един път, но да бъде професионално и така както трябва да бъде. Иначе просто е предмета това, което го правим. И цимент, слагах и какво ни да слагах, просто не става. И аз не мога да знам, защото не съм компетентен.